Ей, какво стана всички? Аз съм Ман Брекс от Black Gaming. Това е четвърти епизод, предполагам, на оцеляването в нашия сервер. Този епизод ще се правим на Алибарен. Сега ни бойно звъннаха по телефона. Не съм много добър Алибар. Нито в правилния живот, нито в играта. О, е! Йее, мадафака, фанах си рика. Всякато се сръзочи и мълчи и няма кой да... И няма кой да ми говоря. Съни Бой е решил да прави лагера на огъня там отвънка на една масчика. Това е развитието ни, не знам дали сме го взяли в предишния епизод. Аз снимам по принцип епизодите предварително и ги рендвам няколко дена по-късно. Или ги рендвам в същия ден или на следващия ден. Но ги снимам предварително, защото се става така, че аз не мога да снимам клип, но мога да конвертирам клип, който вече е снимам. Мисля, че няма хвани повече риба. На кой говориш? На хората, аз снимам вече. Та, Съни беше хванал една рибка и я изпекохме и сега гледам честа. С изпечената риба и реших я... И реших я да повлам малко. Да, ако не биш изял въдица, шалата от риба. Аз имам въдица. Аз бях направен на двамата. А няколко риби подред спуснах, само три съм фанал, брат. Да, ти не трябва да ви бари, ме. Ти качи ли ставаш, брат? Нали те гледах само една риба фана? За времето, за което аз ловя в момента, ти само една риба беше фанал, брат, тъйче. Брат, аз просто спрох пушката, че беше ми заседнала мисълта. Аз имам риба, обаче... Тим голям шаран беше са фанал. Сега мога да си опитомим котка, обаче много трудно се опитомяват котките, затова ще я сготвя тази риба. Ето, тук е другата изготвена риба. Сега ще покажа тук на една масичка, той ще да прави някакво лари много, ама аз показах, че се запалим тук. Ония педарас 01 скетч Google беше. Го направи. Би трябвало да някакво езерце, басейнче, нещо такова. Си имаме коне. Той, значи банна го, защото аз точно докарах тия двата бели кона. И той лати го обидал педараса. И аз останах само с един кон. Тия другите двата са на Съни Бой. И понеже на тях повече мотива златни армори, им сложихме на тях златните армори. Чакай малко, младежо. Аз тия златни армови, аз ги намерих. Да, да, ти ги намерих. Сега ми се чуваме... Не, нямаме. Злата също си ги намерих, тъй че. Абе, аз казвам, че ти отпочи на твоите коне за злата. Добре, някакъв проблем, прямо с това тъпата рива. Даре, аре, като се потопи, това трябва да дърпаш, брат. И тя трябва да дойде при тебе. Ако не дойде при тебе, значи отишла някъде назад, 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 назад. И тук сме си направили още една фермичка. И по-големите ферми гледам, че по-лесно растат, затова... О, тук някой пъщук не бе да го посъди. О, да го правим. Е, не ми пускат по два сида нещо. Не ми пускат по два сида. Сега ще се върна да го правя това. Стеничката съм е започнал, няма да я довърша скоро. Това... О, е това пусна 3 сида, супер. Хим да го правя това. Тук сме си го направили с климче в жълто, ако забелязате. И вижте колко руди имаме. Имаме изобилие от злато и може би ще направим ядненето на тези другите такива глупости безплатно, защото ние си имаме доста злато, но то пък ще свърши с времето. Докато не напълним една конюшня с спомена на представник. Съни се опитва да се прави на рибар. Колко риби фана е? Една! Аз фанах 4 за по-малко, колкото ти лъвиш, брат. Аре, сега ще покажа. Като се потопи това, трябва веднага да дръпнеш. Его е, аз вече фанах една риба, човек. Искаш ли? Ти ми крадеш моите, бе! Аре, бе! Ти много на плиткото ги фърляш. Фърли, малко си дигни мерника и тогава свърли. Абе, знам как се фърля, бе! Просто такива глимши, аре, трудно са валят.
Оф, аз го изпуснах това, защото се разсеях. Ма, аз го фана. Бо. Аз гледах време на телата и го изпуснах. Бо. А това много нереално е, това те са потапя за няколко секунди, ако не натиснеш, докато е потопено и бате вяга рибата, това време на живот не може. Като трябва да си мега заряд в унутра. Ето е, още една фана. Ари бе, човек, ари бе. Ето ти две бе, аз вече фанах две. Радо, е, виж го, че е потописа, бе! Ами трябва да дръпнеш точно когато се потопи... Още докато е във водата, трябва да го дръпнеш. Ла-ла-ла! Е, брат, гледай аз откъде фърлих навътре, брат. Много наплитко фърлиш. А, ти спусна една или я фана? Не, бърда. И знаеш какво щеш да е гадното, ако го бяха направили, за да можеш да ловиш риба, да слагаш нещо на върицата, щеш да е много гадно, защото нон-стоп трябваш да събираш такава храна за риба. Добре, виж сега, гляда във водата, що не виждам рибата, пък от тук не мога да я пасвам. Ето не е направено да виждаш рибата. Еми именно, ти не оттъпва. Ето в принцип в реален живот също не мога да я видиш, защото в принцип ръките са мръсни, не се вижда. И някакво не си ходил на хуя места за риба. Еми, може... Ти си ходил в блатата да пасеш жаби. Бой! Е, виж го, човек! Е, аз фанах още една човече. Какво са нервиш, нали аз фащам риби. Аре, пак изпусна една много събавиш, брат. Или ти цепи и не виждаш кога се потапя. Е, пак изпухна. А, добре, хвана. Браво ти. Обаче как не запресичат въдиците, брат? На твоята е фалшива. Каква мета? Фалшива. Това не го бях чувал. Ей, изпусна. Гондраванда. Аре, бе. Уай! Солдадиш, бе. Тихо, бе, аз. Съм... Аз съм професионален повец, не дей ми говори. Професионален ударник. Тихо, защото ти си ударена кола. Айде сега да не почваме с бизнеси. Ааа, човек! Твоята въница се потопи и аз се обърках, ба. Бах, мазвам. О! Пъргаш му въдетата, тъпет. Аз фанах още една риба. Обаче вечер трябва да се слагаш на въдицата едно такова, дето свети. Има едно, една течност има вътре, в него и на тъмно свети, за да виждаш кога... И аз фанах още една. Аз имам 5 два и още 4 месеца, че бях фанал и допуснах да се пътат. И аз имам 5, кога направя? И една е 6. Оп! Ви ставаха 7. Аз имам 6 пак. Ни с това може да се изхранваме, брат. Ми станаха 8. Много занимавка е това. Ми станаха 9. Обаче се... Айде, рибарина. Абе, не ми клъвва, бе. Служинче, бе. Абе, това, че не ми кълве, не ма прави някакъв такъв... Не рибарин, нещо такова. Обаче изгрява слънцето. От там би трябвало да изгре. Я, ела да гледаме изгрева, бе. Чакай, спава рибата. Аз в принцип, като пътувах към Гърция, брат, седяхме в едно кафе и видях изгрева. Ева си якото беше. Защо целя звалица? Аз в Гърция като бачках видях изгрева му тълче. И ти да ставаш 4 страната, ако да бачкаш, няма го видиш ли. Не, аз ходих на... Какво? Аз ходих на почивка в Гърция и понеже... Аз по-минал път година бях на почивка. Много късно тръгнахме и затова толкова късно пристигнахме. Ари бе! Тъпиш. О, е! Нека лове, айде се прибираме. А. И наш кой ако щеш да конете ядяха риба, бе? Верно, ядат ли риба? Не ядат риба. Не знам, аз съм убеден, че иди ако би те изял. Сам мислим малко на кон ме езда да ходим. Искаш ли? Аз мисля, че ходя в минута. Ок.
екипа само в мината, брат. Ти там ако искаш... Е, шейко ние три диаманта останаха, как няма ги взема. Не, сам ще пръснеш, ще се пръснеш пак, както се пръсна миналия път. Само си взема кончето, че малко не езда. Само да види къде е завързан моя кон. Как може да намираш инсталер? А, не се знае. Айде, ох. Много ми е чудно само как се използват тези нейм тагове, защото имаме цели 3 и може да се кръстим всичките кони, ама не знам как се използват. Трябва да видим. Аз знам. Как? Ами, то ще трябва XP принцип, за да ги използваш. О, давай, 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 то вярвам, че... Е, аз пък... Да. Те XP ти трябва, за да го сложиш на куч. Аз да на... Ох! Не знам. А, тако се, в Envil го слагаш и там му пишеш името, ама ние нямаме Envil. То Envil се правиш с... Envil, ама се правиш с Iron Blockове, сега ще видя как се правиш. Ще направи на Envil, ще направи на Envil табове. Кай ми само как да си кръстя коня, моя е женски брат. Ааа? Ну, какво ти е ми, то е винско. Абе, тихо, бе. Никола, жале! Да! Голоса ти казва друго. Нищо не съм казал. Виж колко риби имаме, ние сме професионалисти. Аз съм професионалист. А, тихо. Що не язиш коне ти, брат? Ти само в минат сидиш и риба ловиш. Това е твоето. Що не язиш коне? Следури. Е, като се развиваш ти малко. Трябва да направим конюшня, като направим конюшня и като я напълним цялата, ще направим вече пистата за коне и ще се състезаваме с други играчи. Що си изгасил лагерния огън, ти бе? Не съм го изгасил, ти сам го изгасил, дядя човек. Ти си виновен. И аз си спомни даже... Ти си виновен. Това го няма. Абе човек, имаш късмет, че не съм снимал. А ти сам го изгасил, дядя човек, какво се правиш сега? Ти си виновен. Ай, мотни. Но и овцата падна. Браво, не. Дема, бря, бе. А той, Голгодет беше, уби коня само заради една овца, защото на мястото, къде трябваше да седи коня, той беше сложил овцата. И ние като му казахме, че там ще седи коня, брат, той дойде и уби коня и аз точно тогава го баннах. Бас си сметанака. Ама той е много тъп, аз пая коня там, не го затворя този кон да ни бяга. Маняка и да се слага кузи. Дева мегазивите, овце и кузи и там другите глупости. Ох, аз ще приключвам епизода. То нищо интересно нямаше в този епизод. Басите под само показвам... Да беше им показвал мината, която намерих. Искаш ли да им я покажа? Даже сега може да намерим диаманти. Диаманти в клип въобще не сме намерят. По принцип ние ходим по мините, когато е извън клип, защото в мината е някакво такова стъпло. Освен ако не намираме много стълпруди, ама това вече рядко се случва, защото половината мини около нас ги обрахме. Няколко равина имаше, малки пещери с диаманти и злато в тях, лави и други глупости. Сега вече ще пани при Sunny Boy. Справи ли, че това не записваш? Не, аз не чуваш, че говоря на хората. А как гестичко си спуснала, бе? Ко съм... аз нямах кирка тогава се, аз спомни, о, откъма и даже ред слой. Нищо не правиш. Ма аз нямах кирка тогава се, спомни си, бе, тогава и твоята и моята кирка също така. Що се бя? Аз бях с каменната и тя точно ми се щупи, докато бирах кола. И аз продължих с сайрана и после тук се сляхме, защото аз напредели какво беше... А, е тук аз мисля, че бях намерил една лава и после се съединихме да ти кажа, че има лава, да. Извърши е тъп. Е, тук беше лавата да я намерих. И тук горе на едно местенце мисля, че тука не е спаунера. А, е, тук намерих не спаунера. И тук в честа имаш всякакви глупости. Аз този камък мисля да го събирам и... А, къде е? Ето го диамата, ела да го видиш, да му се порадваш. Къде го бяхме намерени? Това е моя. Ма ти не си го, не си ли го обрал, ера? Нали пана в лавата, е тъп? Абе, ние знаеш, аз знаеш колко пъти бях минал от тука, рад. Не, не, не те, не те, не, чакай. Чакай малко. Бягай. Аз сега ще го оправя. Дай да го убира, е. Не, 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 чакай, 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 чакай.
Супер е Тесла. Опа. Взими го сега, взими го сега. Саш ми текне лава. Ииии, фанем. Трябваше да фанем баска, ще ми текне лава. Взели го поне. Да, бе, два диаманта. Браво, нещата. Ти каза, че са три, бе. Третя умря. Верно ли? В битка с лавата. О, боже. Айро. Черма, сума ли има нещо? И аз точно когато се телепортирах до ния пич горе, точно когато се умря. Кой искаш, ние сме богати на редстон? Ние много редстон, няма смисъл. Аз мисля да направим една диаманта на кирка ся и да съберем обсидиан, да се направим портал към недъра и от недъра... Аз мога да взема такова. Щупи ми са кирката, добре, че си нося резервна. Тако като цяло. Мога да взема сега едно кофе, ще си пя водата и взема малко лава. И аз пак забравих кофе, брат. Такова, трябва да вземем голстон от недъра, за да си направим редстон лампа и да я направим през вечерта да свети отвън, аз знам как е системата. Поне мисля, че знам си ни приятели да я правим. Много мислиш. Човек. Аз днеска гледах как се правите с редстон лампа, аз мисля, че само с редстон се прави, то с редстон и голстон. И да си гребната мишка. Не съм сикнал рапа. Това може да има диамантите, че всичко очаквай. Ами, тук май сме го експлорвали, без да го осветим. Аз мисля, че на едно място, аз на едно място експлорвах... Аз мисля, че не сме, защото този редстон стои тук и не сме взели злато, което тук още го изпусна бързо. Ти минава ли? Аз ли го изпуснах? Ти го изпусна, ти минал тук. Откъде съм минал? Тук аз, то не дърва да проверяваш. Аз тук не съм завил. Виж колко злато. Охо! И то едно злато... Много злато направо. Едно по едно много става. Айде! Ние обаче имаме доста злато, без да се усетим как сме го събрали. Еми... Миньора случайно намери още злато. Ти бата с помините живееш. Никола, тя е малко ще ми затич. Не знам какво ти е интересно, те смени мен повече ми харесва строя, ама не строя хубави неща. Ооо, сега ще го открадна. И аз имам вече три. Да, я вземи това направо. Чай да не го фърми в лавата, дай. Чай, вземи това. Ало, мерси. Много малко ми даде. Ти го браво от колата направя. Браво на мен. И помниш ли го ние, дето пате минаше и ни убираше диамантите и точно когато аз взех да ви телепортирам и той каза, че е намерил диаманти. Ба се тъпия, брат. Намерил. Кой знае? Сигурно нарочно излога, за да се оправдае, че сме някакви такива сеса. А то много досаден беше, мен много мъдразнише. Той не остоп ходеше по нас, брат, защото иначе ще падне клаша. Тук паше ми е хредстон, а го оставам. И като се върнахме, значи ние като се върнахме горе с много диаманти, той първата лавата беше ми да се направи диамантини бутушки, което разбира се беше най-важното. Ние събираме за диаманти на кирка, той не че нямаме за диаманти на кирка, но... Няма си факел, не, няма. А ние винаги не повготвя и не влизаме. Ти влизаш не подготвя. О, емералди. Това е, мисля, че третия или четвъртия, ние имаме само. Чая ще осветя, тук е точно го проверял, мистенцето. Добре. Гъбка! Ей! Ей, какво се радваш, брат? Нали имам и супи? Аз ти дадох едни супи, дето ти искаш да ти ги направя. Още не съм ги дял. Да, отправим гъде. В тебе ли седят? Не. Ще са. Аз не ги видях или може би съм... Да, не съм ги видял явно. А човек, вече четвърти ден става и огладняваме. Нещо да не се е бърнало. Да, защото сме написвали за това. Сега ако пусна на изивата ще падне на едно бутче. Искаш ли да го пусна на изи и да наизбия тук? Искаш ли емералда? Аз имам един, дай ми още един ако си намерил. О, браво, още два емералда, мисля, че имаме вече 4 или 5. Намерим село на селени, ще е добре. Ако намерим село с селени, ще ходим в селото си. Съберем всичките, ти ще седиш в селото, аз ще събера материалите от къщата. Ще викнем още един човек да ни помогне с пренасенето. Още двама и с трите коня ще се качим на тях. Ще...
Не, ами то са, защо няма зомбита? Аз ги пуснах току-що, брат. А ти си гаден, бе. Аз заради тях играя, но това ма е злато. И дали е и да, злато е много миньора в действие. Уф, намери диаманти. Искам диаманти. Чакай сега. Дай го тук, бе. Дай го тук, взема родите, че ти си препълнен с пиши. Ми добре, тая защо е тази тогава? Абе, аз къде знам, аз бях пред твоята рода, бе. Ма не, внимай, че тук има лава от това. Трябва си да удръш. Абе, не съм това бърл, бе. Това ви научи нещо. Внимай, че тук под мен има лава, на кой съм бегна. Това, бе. Е, тото и тук е мало, ни така сме били. Е, браво на нас. Как се стресва. Кой е? Сляда при лавата. Браво те. Сега ще фърля двата диаманта е тука. Лайка бърз. И ще фърля диамантите в лавата. Въобще не май... Фърли ги и после... О, още един емералд си намерих. Yeah. Аз... Щепна в лавата. Чек, аз само емералди и айрон и кол намирам. Нищо друго не намирам. Ти намираш диамантите в лавата. Ми аз намерих и изотарната ми също така. Обаче аз за нас взех да огладнявам и не знам защо не взех крафтинг да си направим хляб, защото имам пшеница, ако не е. Добре, дай да намерим някъде така беше мината, да тя намерих до старата. Ние я експлорвахме цялата, човек. Той другия педерас беше взел, какво беше взел? Беше взел един чест и още какво беше взел. И аз като го баннах, трябва да го банна и да му влезнеш с Ника, да му вземе айтемите от... Че, тръгнал съм. Нещо... Абе, той има сигурно, абе, той каза, че има някакви диаманти в него и той сигурно не ги оставил в честа. Не го са, аз съм виден, че такъв пак има айтемите. Абе, сигурно е откраднал, сигурно е откраднал някакви диаманти, защото повече диаманти ми се строиш, че има. Ние имахме, поне 20 диаманта. Ето май, че изявам. И заради шиваните му обувки от човека 4 и още имаш в него, аз съм убеден. Да, той не стига, че беше взел от честа ми и после в мината намеря едни, които не ги остави в честа. Оба си свили от обратче. Аз предполагах, че и тях ще ги изхъби, ама тях си ги запази, аз ще ги изхъби, неговите си ги запази. Аз в принцип така си пази уроките, не обичам да си харча нещата. То още злато, братле, ай стига. О, къде то злато е? Е, сега е тайната да си издал. Бягай! Добре бе, аз ти го видях да го духаш. Педерас. Падай! Предсекан си, айде махи се сега. Махни се бе, маняк! Откраднах ли ти го? Има ли още? Няма. Казва наказание, ще убия коня. Не, не стига, че един ме го убихте ми и другия ли сега? Убих ти, аз имам вина в това, бъде добре. Ако убиеш и тос, аз съм сърдит и закривам се. И поредицата също ще закрия и всичките видеота ще отидат и нямаме никакви видеота в профила. Ааа, за всички ме тъпя Майнкрафт пак. Браун те. Йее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 ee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 
Това значи, че да, там. От тук хора, аз мисля това да е за този епизод, защото те с мини са ми еднакви просто. Няма нищо. Лош! У, за малко да падна плава от лака. Ау! Емиралд! Къде си? А, Емиралд? Мяй, има и Айрон, взима Емиралда. Ети. Уууу, ея! Взима ги, бе! Ооо, ще един емералд. Пет емералда, браво е, че с емералди се срещат по-рядко от диамантите. А нас много ли върви на този сад нещо? В мините, какво правиш? Ти трябва да трепим зомбата. Предлагам се да направим някакви машина. И шубания клипър отгоре, както винаги ме чака. Майка ти мръсна! Човек, остей аз да обявам клипърите, ако може. Добре, който е справ. Аз завършвам епизода и...